Мори, а Мори пък Асрени. Затова ги... таковай, таймаутвай. Не знам защо казах това име, what the fuck. Леле, като знам каква бласканица е по принцип на тия, направо ми се плаче. Сега в началото още не са почели да ни блъскат, ама като ни настигнат, ще ни берат лайката. А и става таратайчица, мале, аз само така ги бягам. Това е 13 чекпоинта. Ще скъсам, давай брат. 13 пакани чекпоинта. И тук сега някой се опитва да ме настигне. То пич не го видях. Добре, газ, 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 газ. Не ме блъскайте. Ето, Рени, погрижи се за това, таймаут, плиз. Инсърджант, инкаминг. Мале, това ще ме смачка. Моето няма душа. А това е моя приятелче. А, добре. Ох, това е мистер монстър. Добре, дишам. Дишаме. Пази ме, а така. Е, това ще е изи. Ако така караме до края. Дано. Ей, фак. Фак. Тука не трябваше да съкръщавам от пътя. Леле, мале. А сега откъде да мина? Ей, сега тука си брал лайката. Защо ми трябваше да съкръщавам от пътя? Ааа, мразя се. Мразя се! Защо всички фокусирате мен по дяволите? Искам чекпоинта. Ай, what it? Чакайте, чакайте, чакайте. Ох, тежко, тежко, тежко. Тежко размазване ще има. Леле. Олеле, олеле. Олеле. Добре, че поне ме качиха горе. Аз си мислех, че няма да ме блъскат много. Не! Мейт, плиз! Е, а то зеления! А, то е добре, той е с един чекпоинт назад. На него му е простено да бъде натам. Напри бън бин бъз от предикато с веси. Да, ще направим, само че май няма да е с нея. Абе, то дори те не са си взели чекпоинтите. Хи-хи-хи-хи. Чакайте. А, не, взели са си ги. Ох, аз защо така се бавя, бе? Нещо се зачурих. Ще мамим ли? О, фак! Когато се удариш в... трънче! Ей... кой е то зеления? Това ако не е доволно, няма, да. Той ме мрази! Той ме мрази! Разкари се от мен! Защо ме мразиш, бе? Колата ми не мога да тръгне. Колата ми не мога да тръгне! Умря! От първи станах последен. Аз нямам шанс. Къде е брат ти? Не знам. Топич, чака ли ме? Не знам, обаче се опита да ме изпраска. Дай продължава. Монстър е. Ти хубаво буташ другите, обаче няма кой да ме пази. Страйкере, мерси за чира мен, а за лута. Лов за теб, ами добре съм. Малко размазан. А, добре, монстър е чул моите молитви. Благодаря ти, братле. Така. Не се вижда чекпоинта. Нищо да е, чекпоинта не са толкова важни да се виждат.
Ох! А така, ей, малко ме завъртна, добре. Дем! Всеки ме гази. Е, мръдни се да е туфлек! Ах! Дебелак! А Розов няма да каня повече. Той седи ме кемпи. Окъ. То трябва да пази неговия, не да ме кемпи. Е, колата, сериозно ли няма да ми изкачи това? Сериозно ли колата няма да ми го изкачи? Сериозно ли? Ужас, е баси обрявата кола. Е баси обрявата кола! Аз исках да мира напряко. То пък не мога го изкачи. Аре де! Мерси, монстре. Ужас! Човек да не се опита да мине напряко. Ами това тук дали ще го изкачи? Това тук би трябвало да може. О! О! А дали няма да съм и първи па? А? Дали па няма да съм и първи, а? Ей, а дали ще мина от тука? Ай, монстър е, монстър е, не брат, не ме наказвай. Не ме наказвай, стой! Опитвам се да мамя. О! Изпотих се обаче. Йес! Тук обаче има ли откъде да мина отстрани? О, фак. Ау. Ей са, лошо. Добре, минах от тук. Важното е да взема чекпоинта! Йес! Взех го! Така. Газ. Респалнах се. Обаче и прото го направи. Ми те всички ме фокусират. Гледай са. Са ще ме унищожат. И... Е, не, не! Отпрати ме да бере лайка. Не, пак съм досен. Тук стават обръщалки. Постоянни обръщалки. Три чекпоинта. Мале, мале, мале. Лови за теб, мен ме си за лута. Толкова ли ме мразят тея хора? Тук надали ще успея да го изкача. Какво правиш ме на паса, тъпо? Когато NPC-то ти пречи. Не. Оу, фак. Мразя го, мразя го, давам. Сами се хили. И ми вика, здриейте, здриейте. Глед гадината мазна как застана. Не мога да мина! Монстре! Help me! Man! А така. Жив и здрав да си, брат. Измъкнах се. Измъкнах се, обаче не за дълго. Ще хвана по каруцарския път. О да. О да. О да. О да! Измъквам се, измъквам се, измъквам се. А, те ме видяха! Те ме видяха! Не! Не! Фак! Ама не, бе!
Те ме... Не, ще ме... Да, гледайте! Те винаги тръгват към мен! В смисъл, аз намеря някакъв път и те, защото не са го видяли другите и мене да смачкат. 50 000 човека, колата ми не може да потегли. Защо винаги така става? Да вълна прекалява! Добре, ще мина пред мантинелата. Надявам се да не мога да мина до тук. Така. Браво, бате монстър! Браво! Браво! Машина! Не! Не! И гледайте, гледайте! И четирите коли идват тук инсърджентите за мен! Успявам ли да се измъкна? Успявам ли да се измъкна? Някой да го блокира! Финиш лайна! Финиш лайна! Финиш лайна! Язнете го! Да! След 1000 години! Yes! Айде! GG, guys! Yes! Yes! Мале! Колко се напрегнах тук! Колко се напрегнах само! Само мен ли блъскат най-много или не, брат? Хе, късметлия! Да вонка, ма ти... Ако искаш, той ме кемпи като бабичка с валяк, не знам. Дай му. Сега ще му дам втори път. Team One. Е, много ясно. Team One и първо място. Не де! Какви са тия мизерщини са, дето правите, а? Ох, тоя пич се телепортира! Оф! Не, не! Мазно! Ла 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 ла. Ох, ох. Хи-хи. Тука леко салта направих аз. Гони розовия, гони розовия, не мен! Розовия! Розовия е първи, не аз! Аз не съм първи, брат! Остави ме! Искам да живея! Не ме мачкай! Домата такава червена! Изпуснах лута заради теб. Мале, мале, мале! Като ми се насъберат... Дънгара! Опа, зеления се опита да ме побутне. Чекпоинта, чекпоинта! Чекай, чекай, чекай! Добре, набрах скорост! Набрах скорост! Няма никой зад мен! Мале, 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 мале! Преди е тука фелнах. Много яко се обърнах и... Дано не ме гонят, дано не ме гонят! Не, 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 настигат ме, настигат ме, настигат ме, настигат ме, настигат ме! Схвърчаха! Опа, розовия. Това не е надобре. Това не е надобре. Това не е надобре. Не, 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 не! Измъквам се, измъквам се, измъквам се! Не, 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 чекпоинт, чекпоинт! Дай, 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 дай! И как ме газна! Йес, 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 йес! Оу да, оу да! О, не, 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 червен, червен! Отирах за лайка! Леле! Станах на пихтия! Някой да ми помогне! Тежък инвалид съм! Ау! Чако дома отпратиха. Леле мале. Леле мале. И сега... Вашата семка, защо 50 000 човека дойдоха зад мен? Дори той с колата дойде зад мен. Как да не се лъжа човек? Гледай са, всички отидоха надолу, тия двамата се измъкват. Защото тия не знаят как си играе и не си пазят хората, гледат да блъскат останалите. Целта да си пазиш човека. Не да блъскаш останалите. Гей са, тоя червия се измъква. Тоя зеления не си пази човека, той седи и ме чака мен. В смисъл не му пука дали неговия ще продължи напред. Розовия човека му е най-отзад. А той блъска мен.
Как ще му помогна, като ме блъска мен? Да ходи си го пази. Ох, колата не ми угасна. А! Розова шитня. Обърни се, каруца такава. Не, тук има опряк път ли, бе? Аз си мислях, че съм минал по най-прекия преди. Не, розов, ей! Мизерник. Далеч. Ох, това ми взима от буста. Не стига, че са по-бързи, па и от буста си пуска. А, добре, буста си в дърво. Така. Проблема е, че червения е много напреднал. Червения е с цял чекпоинт пред мен. Опа, слушалката ми пада. Ох, и корея ме сърби. Фак. Off the radar. А, брат, няма да играем без такова, с измами. Ай, то off the radar, не, кой знае колко време. Оле, тука колата кара на първа ли, бе? Няма душа тая кола, водото. Тука се чуля дали пак да не читна. Само че да видя къде беше. Да, тука ще има тежък чит, са. Тука ще има тежък чит. О-о, о-о, ако живея! Тежко не оживях, задъра. Не, мен! Не, защо живота ми? О, в тая игра си заслужава... Мръдни се, де! Махни се! Айде, Розов, умри! Пази си говерото, мен не се занимай с мен! Така... Червения тръгна по пътя. Тръгнаха по пътя. Добре. Измамени са. Газ до дупка, количке. Време за читване. Ау е. Ако може да ме качиш още тук. Фак. Не успях. Монстре. Монстре, потъвам. Монстре, потъвам. Не стана. Защо ме блъсна? Не трябваше да ме докосваш. Не трябваше да ме докосваш, брат. Не трябваше да ме докосваш. Спрях се. Добре, ще успея, де. Да, ще успея, но проблема е, че много се забавих. Не! Проблема е, че се заклещих! Ще си разбия главата направо, откачвам. Къде ме спауна едно, обратно даже? О, боже, това стана тежък фейл. Мале, как си разбих главата, ужас. Ако не бе беше пикнал тогава, успявах. Няма. Няма да видим, то пич го прескочи. Би трябвало аз да успея сега да го прескоча. О, добре! Паднах някакво, едвам се отърколих. Те другите са на светлини години. Здравей, братле, здрасти, отчем! I'm last, те стигнаха вече до финиш, аз още не мога да мина. Когато си последен. Монстъра ме чака. Е, така се прави, а не... От първо последно, да, знам. Той преди така стана, обаче преди пък поне завърших първи. Ракия Пауър, здрасти! Опасни завой! Колко ли са опасни? В момента един единствен е пред мен. А, настигам го. Така. Чой тайм! Не, вон! Ако този човек не съществуваше, живота ми щеше да е по-лек. А, колата му гори на тоя. Не! Минах под тебе. Ха-ха! Не ме напаса, мръдни! И ще ти свиря до края на живота. Тук вече се прекалява. Не! Но! Стига, де!
Защо по 3-4 коли винаги? Не, в момента са 2, ама... Даволне! Гадина! Монстра го е убил, леле мале. Гали бе, няма да си пази неговия, ще бута мен! Help me, bitch! Той читва! Тежко читва! Копира ма! Спрете го! А така. Звъни ми непознат телефон на телефона. Ами не мога да вдигна. Не, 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 не. Не мога да мръдна. Тежко, тежко ме разби тука. Стигаме! Ще ме добавиш и в Skype, аз съм добавил. Теб съм те добавил в скайпа, не знам, всички, които са си написали скайпа, съм добавил, пък... Здравей! Колко пъти ще ми кажа здравей? Някой не е в настроение, шт, в настроение съм. Червен ключа ми, ще го видя. Стига де, стига де. Това пак го най-мразя да ме бутнете и такива, дето дори не трябва да бутат. Глед, сега ме настигнах и съм last one, нали? Не, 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 не. Поне джумпа да си направя, поне джумпа да си направя. Уху! It's getting crazy, bitch! Ооо! Какво кацане само? Е, ама, ама, това беше излишно. Това беше излишно. И отново! Преди доста по-леко мина тук. Сега не знам какво стана, обаче той е рунд. Тука мина много, много тежко. Какво трябва... Събове. Събове добавям в скайпа. Така, отново излизам на тая права винаги. Какво забиваш, бе, простак? What the fuck? Не ми вика само what the fuck? Защото ще ти гръмна глава Т. И ще викна Илянка Т. Не, но, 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 Розов, Розов! Кочина такава! Stay away from me! Падай, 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 падай! Ей, не, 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 въртележка, въртележка, въртележка! Оле, I believe I can fly! Абе, монстър, само не знам защо си го сол на 50 рунда! Не, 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 надолу, не, надолу, не, надолу! Само не надолу, не, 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 не! О, фак. Ей, ти ли ме посреща, бе, монстъре? Ей, той ли, бе? Какво изпуснаха ми? Изпусна GTA много него. Това е последното нещо на GTA. От тук ще моли да мина напряко, защото ми писна да се мъча. Мразя живота си! Ако GTA 5 не ми беше мейн гейма, нямаше да го има толкова много. Чадоле, купи си... нямам пари, брат. Няма да купам нищо в момента. Розов, Розов. Ще с Розови аз целия. Поне слязох от пътя. Без проблем. Ей, какво правиш тука, бе? Не ми свири. Те всички са тук. Здравейте!
Ще ме пуснете ли? Не, доволна е тук, няма да ме пусне. В смисъл... Аз не съм някой... Плюшен мечок тук да ме мачкате, гадини мръсни. Газ, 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 газ и... Оф, да ви съхнат всички сенки, да ви съхнат. Аз пак обаче ще пробия. Ето бе! Ето и сега! Всички идват надолу, гледайте! А минах по тоя! О! Чувствам се като в бързи ярости! Уу! Толкова е диво! Газ, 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 газ! Айде количке! Монстър ще давай блок, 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 измъквам се! Айде! Айде! Ще мина нарочно тук. Мога да го забудя по някакъв начин. Да, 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 да. Yes, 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 yes. Айде! Макар и с премазана кола, аз пак успявам. Наваксах много чекпоинчета. 7. Почвам 8. Чакаме 9. И горе една отвратителния 10. И гледайте ми, 3 коли ме гонят, бе! Всъщност 2 са, ама... Ако бри ми моята тана на този монстъра. Ох, какви са гадни! Ох, какви са гадни! Дебнат да ме... Така. Тук сега ще ми трябва доста засилка, за да го направя като хората. Само тия пичове да не ме докосват, а така. Добре. Мерси, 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 мерси. Ай! Не! Не! Ох, добре! Добре! Излязох! О, червен! Яс, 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 блокира го! Не, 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 живота ми! Фак! Фак! Красто да ги хване! Не! Много са нагли! Гледайте бе! Всичко фокусира един човек! Няма, блокираха пътя! Аз ще успея само, ама ако не са тия, няма. Ня, колата ми ще издъхне. Колата ми пуши. Колата ми тежко пуши. Тежко. Монстър, колата ми скоро ще угасне и ще ме върне на майната си. И той е пич, ако не спре да ме бута. Аааа! Защо всичко не му мине като по вода, бе? А, добре, качи ме тук, сега какво ще ме праши, ме беш ли, а? Да те питам. Оф. Да, да взема чекпоинт и да се разпална, моля ти се, защото тази кола вече едва диша. Така. Добре, вече съм с това свежа кола. Ужас! Са катлъци! Изнервих се, съжалявам, че говоря понякога. Айде пътувай! Не мога прецелиш. Гле го пай тоя! Леле, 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 леле! Какво ме тръсна колата ми? Има ли душа? Колата ми умря! Тоспай, той къде тръгне по нивите, бе? Абе, брат! Ти да не си със... Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това пеша не мога го изкачиш, той с колата тръгне да го изкачва. Абе, ти за Херкулес се помисли... Какво крила ли ще помник на кола? Не-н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 е
беше. Леко не можах да завия. Лекичко така. Оставете ме да си спечеля като хората. Гледайте работата. Не!
Димитри, гъри бе! Ах, минах под тебе, айде. Реално ти си под мен, ама... Не, но. Еми, това е финиш лага, да. Единствено трябва... Да мина. Единствено трябва да мина по някакъв шибан начин! Ако тук беше монстрът да ме изфака отзад... Тук щеше да влезе това да ме шибат, ама... Не, не успях! Розовия почти успя. Монстър, ако можеш да ме изшибаш точно в този момент. Не! Но! Йес! Айде! Матч винър, животни! Айде! Къде сте?